Здравейте, хора! Аз съм Вовчо 95 и днеска играем Minecraft Survival епизод. Мисля 10-ти, да, 10-ти, точно така 10-ти, 100% е 10-ти. И експлорвах малко. Познайте какво намерих, сега ще видите, когато ми зареди. Фаре, бе. Бавно ми зареди. What? Отворил съм някакъв друг сега, майко мила. Ще се видим след малко. И как хора, това вече е нашия свят. Само да заредим. И да видим къде сме. Та експлорвах и намерих някакви неща. Вече една минута ми зарежда света. Една минута вече нищо не правя. Айде бе! Сериозно ми на една минута вече. Да, фак, къде съм? Така, намерих тази пустиня. Така. И сега изчакай малко да види. И тук има и пирамида, както виждате. Когато експлорнах, намерих емералд, такова, взех TNT-то. Нищо друго мисля. Интересно. Също така, намерих едно селце, което е някъде на там, не му знам точно координатите. И много ми хареса. Затова нещо не е много ми лагва. Искам да се поселя там. Само изчакайте малко. Така, хора, ще пробвам да намеря зелото вестника. Само че никаква идея. Ето на тука май беше. Да, ето на тука. Ето там. Ето нататък беше. 100%. Сигурен съм. What? А, това е. Forest. Викам си, вау, такова джунгла. И така обаче, по време на това, ще поговорим малко за така частта на този епизод, частта, в която трябваше да е този епизод. И това са въпросите и отговорите. Разбира се. То значи, започвам с първия въпрос. И той е, никой не ме е питал за някой въпрос, който ми е изненадва, че никой не се чути, примерно откъде ми е името Вовчо 55 и откъде е някакви други работи. Ето го селото. Още секунда и ще ви покажа. О, зайка. Зайче, чето бяло, цял ден си играло. Иската. Знам, ще пея тази песен, но я пея. Сега. Така. Ето тук, точно. Сега ще го видите. Аре, тича, бе, бавняк. Ох, майко. Майко, колко ми взима. Лапата. И вачат на... И че да се хвърля в тази пещера. Аре, бе. Пей, това се е много далече било, бе. What? What? А, блато ли е? Блато! Майко, хора, тук е рай просто. Значи. Пустиня за село. А не, ето там. Уф, много съм тъп. Ето там беше. За тази планина. Понякога просто забравям, хора. Да знаете. И ще се върнем, когато, нали, вече съм там. Така, хора, сега ще видите селото. Няма да се връщам това скоро. Тук мисля, че някакъв... Това ако падне върху мене, хора. Представете това да падне върху мене. Малко мая така, когато... Такова... Ето тук... What? Why? Какво, хора? Нищо не мога да намеря това село, бе. В май ще да гледам снимката. Не беше ли тук, бе? Тук май беше. Тук за този холм. Сигурно за този холм. Да, ето тук, където скочих и се побих. Майко! Не. Дето скочих и се побих.
Изкочих и буквално се губих. Ох, реджинах се. Добре. Бе, връщам се колата. Наистина намеря се. Ще ми трябва снимката. Какво виждат очите ми? Ха-ха. Ох. Колата ще вече не го виждам. Да не е гъмнал. От крипър. Ха. Ох. Сега отново ще се види. Кактус! Ох. Хало! Селце. Ето селото. Ела, това не е друго село, е. Коняците ми бия... не, това е. Точно това е. Така. Интересно това това село е. Тези къщи. Сега ще видите. Виж сега. Готови ли сте? Айде това е. Не това. What the fuck? Не е гъмвало крипа, хора, не е нищо гъмвало, поне докато аз съм бил. Вижте обаче, имам два такова с книги. Не знам как се казва. И вижте как обаче гъмнало се едно, как се заредили чънковете. Между другото, това чънко ли е? Къде са чънко? 0814. Ето, тук е чънко. 37, 15. Оф, не мога. Да бе зачемка. Така. Имаме си битрут, имаме си жито, имаме си картофки, имаме си моркови, имаме си всичко. Дори имаме някакъв тапанан, който продава кол. Efficiency fake, thanks. Само няма. Я вижте това пич. Какво продава? Глеца коста. Само, че трябва да... Иначе къщата ми е много далеч, хора. Къщата ми е страшно далече. Първо се минава през един плейнс, после се минава през Extreme Hills и чак тогава е моята къща. Добре, това не ви покрива. В следващия епизод вече съм вкъщи и ще се приготвяме да ходим тук. Така, вече започваме с по-истинската част на клипа, а именно въпроси и отговори. И така, аз съм си измислил въпросите. Да, започваме. Първият въпрос е: откъде съм си измислил това име? Бобчо. Така, значи хора, Бобчо. Така, значи, имаше един ден, когато разбрах за... Значи, когато вече играх Майнкрафт и имаше един сървър, в който аз играх още. Той е Фантази БГ вече под името GonStemSim. И в него и исках да вляза в него. И нали, тогава името ми беше Сър Богдан. И нали, пиша си това. Обаче пише, че не мога да вляза нещо. Обаче този сървър беше нали, много хубав. Имаше тогава такова CSGO в Майнкрафт и нещо такова. И исках да влезам много в сървър. И затова реших да си смена името. Обаче не знаех как да си го смена. И това ми даде на идея, че може да си направя нещо по-такова име. По-различно от това, в което ми включва самото име, нали? И тогава ми дойде идеята, че може да направя нали, нещо. Името да ми е свързано с нали, моето име. Обаче не знаех какво да бъде, нали? Чудих се. И тогава мислех и измислих Бобчо 55 и оттам идва името. Така. Следващия въпрос е: откъде разбрах за Майнкрафт? За Майнкрафт разбрах от един ден. История си. Един ден в училище. Това още не знаех за Майнкрафт. Беше дошъл един мой съученик с книгата на Майнкрафт. И тогава видях колко яка играе Майнкрафт и реших да се я сваля. Обаче исках да играя новите версии, обаче не знаех и си изтеглих за едно там версията, едно 5.2. И така, това беше от мен, благодаря, че гледахте, баси въпросите, отговорите, чао. О май гад.